Добре дошли на новото съобщение. Новото съобщение е, че би трябвало аз събота да кача видео, но няма да успея. Имам един ангажмент, с който трябва да се погрижа. Остана само още един-два дена да ми се оправя компютъра и вече ще има много по-хубаво глас и по-хубава камера. Още малко остана, един-два дена останаха и ще сме готови. Съобщението, не знам дали разбрахте, но съобщението беше, че събота няма да успея да кача видео. Мисля, че това ще е последното видео до понеделник или вторник. Друго, няма какво да кажа. Може да натиснете тук, за да излезе на предишното видео и ако все още не сте ме добавили като приятели в Facebook, направете го тук, цъкнете. Може да се абонирате долу, тук, май беше тук, не знам, или тук беше. Не си спомням, май беше тук. Ако не сте се абонирали, го направете тук. Моля, дайте палец нагоре. Ако искате, дайте долу в коментарите, да напишете коментар долу в коментарите, предизвикателства, или разни други. Макар че в предишното видео, не помня кое видео, но бях казал, че към септември ще правя това предизвикателно видео. Но вие сега можете да сложите долу предизвикателства, за които ще бъдат изпълнени към септември. И няма какво друго да кажа. Тези работи ви казах, нали? Тук за информацията, предишното видео и тук Фейсбука. Друго няма какво да кажа. Благодаря за гледането, не забравяйте да се абонирате и дайте палец нагоре, отново го казвам.